На 5 години проведох първото си професионално състезание в град Самуилово. Тогава спечелих второ място и спечелих една голяма купа. Състезала съм се над 80 състезания в България и чужбина, в Румъния, в Гърция, в Турция, в Босна Херцеговина, в Чехия, в Румъния. Моите титли през 2020 година, трети на републиканския шампионат, през 2021 първи на републикански шампионат и първи източноевропейски шампионат, през 2023 трети в републиканското и първи на Купа България. За мен е много важна подготовката. Бил съм с един от най-добрите треньори в България. В момента моят треньор е Майко Иванов. Той е най-успешният мотокрос състезател в България и от него ми дойде пряко кулата. Моите планове за тази година са да участвам на всички състезания в България и да ходя на източноевропейски и най-вече на световно. Основните стойности, които един моторист трябва да има, са дисциплина, фейрплей, уважение към другите. За мен е важна концентрацията, да давам 100% мотивация. Моето мото за тази година е Be a Shark and Attack the Day, защото искам да подобрявам всички тренировки една след друга и да ставам по-добър за напред.